Но за тази клетка ще ви кажа нещо важно. Тя се състои от 4 бринки. От четвъртата трябва да се падне в тази бринка, която е малко по-високо. Тази е първата, втората, третата и четвъртата. Тази изпитаме една и още една. Ето я, тази е малко по-високо от тази, от нейната предна. Една, две, три и ето я четвъртата. Изплитаме в една.